но знаем каква тиня е българския футбол в последните години. Хайде да речем, ако има някакво подобрение в последните 2-3, преди това беше някаква ужасяваща история, схеми, нагажданици и какво ли не. И сега отново се появи една теза, която някак си ми се засили в съзнанието след мача в Разград между ЦСКА, между Лудогорец и ЦСКА, че може един отбор да има безпроблемни мачове в първенство, а пък другия да има безпроблемни за купа. И това се говори от много хора. И аз ще съм крайно убеден, че това е факт, ако ЦСКА се класира за финала за Купата на България. Защото в мача с Лудогорец в Разград се видя, че разликата е голяма. Тази разлика би трябвало да остане и в следващите мачове. Не изведнъж да си вземем поуките, както беше казано на пресконференцията, и да се преобразим. То големи поуки, голямо преобразяване. Ще се научат урока и ще го преподадат на прилежните ученици, футболистите, и те ще вземат да се възродят и да покажат друг футбол. Не вярваш, че това... Не вярвам. Виж, самия факт, че Левски не може да спечели срещу Лудогорец, колкото пъти да играе, а пада само с по един гол. В случая ЦСКА падна с 3 гола разлика. И как така изведнъж след това ще покажеш друго лице и ще си взел полуките? Освен ако тази теза и теория не се окаже факт. Ако пък това се случи, не знам как ще замажат очите на феновете, че няма такова нещо. На мен ми се стори много като че ли лека победата на Лудогорец. Очаквах от ЦСКА малко повече, макар че матчът, помниме как започна. ЦСКА добре, може да как свърши? Как свърши, ясно. Как започна с възможност за ЦСКА, можеше още в началото да поведе. На мен ще ми е интересно, матчът за купата ще ми бъде много ключов, честно да ти кажа там. По какъв начин ЦСКА ще излезе срещу Лудогорец, с какъв състав ще играе Лудогорец. Също това да не го подценяваме. Дали Лудогорец ще се хвърли с оптималното, което има, защото сега вече няма Европа. Нали? Ако преди това имаше в уравнението мачове в Европа, сега вече ги няма тези мачове. Има само първенство и купа. И те за купата са 2 мача, евентуално и трети финал. На базата на някакви такива, говори се, казва се, възможно е. То доказателства няма. Ама може и да са извън Европа, ама може и да не са извън Европа. Да, затова чакам мачовете за купата да видя как ще протекат. Гледайки мача с Лудогорец, какво видяхме всички? Видяхме един изключително силни 15 на 20 минути на ЦСКА. Ами какво се случва, ако падне гола още в първата минута на Перейра? След това гредата беше при 1 на 0, но имаха няколко положения, които ЦСКА опитваха да пресират дълбоко своя съперник. Това, което Левски не направи, между другото. ЦСКА започна смело. ЦСКА целта е ясна, да бъде доминант, какъвто беше Лудогорец в, да не последните 15-14, както е Лудогорец, но поне 5-6-7 години за напред. Каква е логиката ЦСКА да дава в момента? ЦСКА се бори с Лудогорец в момента, не се бори с Левски. В това, което се опитвам да ти кажа. ЦСКА и Лудогорец ще бъдат двата големи съперника през следващите години, по мое мнение. Надявам се и Левски да се намеси, естествено, за да бъде още по-интересно. Но на фона на тези инвестиции, които се правят в ЦСКА, малки дребни игрички, за които вие говорите, ми се струват най-логичното нещо в случая.